как да го преценяваме, като добър или като лош. И ГЕРБ казва, това е лошо, жертви, убийства, 30 хиляди разстреляни, това. БСП казват, напротив, това е много хубав период от живота на и съществуването на България. Прекрасно е било и хората са били задоволени, имало е сигурност, имало е работа, изграждали се жилищни комплекси и така нататък. ДПС пък искат да внесат, че техните борци за права и свободи са най-големите антикомунисти. Но вие като историк, така как преценявате, как да се разглежда този период в учебниците? Значи първо няма дискусия в обществото. Това, че има дискусия между политиците, въобще не означава, че има дискусия в обществото. Ага. Като цяло това е манипулативно, политическите псевдодрязги да се представят като обществени такива. Обществото като цяло има общ консенсус, че това е бил период, който като цяло е може би най-добрия за последните 120 години в развитието на страната. Разбира се, никой не отрича, че е имало престъпление, никой не отрича, че е имало особено чрез Народния съд. България е на, не знам дали знаете, на първо място в цяла Източна Европа по процента репресиран спрямо общия брой на населението. Над 30 000 човека са унищожени по това време. Така че никой не спори по тези въпроси. Но че тогава беше създаден индустриалния гръбнак на тази страна, в който ние още паразитираме върху него, е повече от очевидно. А това, че хора, и то между другото с тъмно-червен комунистически происход, сега в момента се изживяват като пълни борци с комунизма, честно казвам, ми дойде малко до гуша 30 години комунистите се борят с комунизма, да ви кажа честно. И го казах като човек, който никога не е бил член нито на комунистическа партия, нито на българска социалистическа партия, за разлика от много друга пребоядисване наскоро. Е, добре, вие сега, ако трябва да кажете на едно дете, което е втори-трети клас, все пак се съобразите с крехката му психика, какъв е бил този период 45 години? Какво бихте му казал? Значи, първо, втори-трети клас няма да му го обяснявам. Проблемът е, че те искат да им го обяснят в 10-ти клас и то с ясно определени цели. Аз го заявих с декларация в Народното събрание миналия петък, че това е точно по Оруел. Който контролира настоящето, той контролира миналото. А който контролира миналото, той иска да контролира и бъдещето. Подмяната на учебниците по истории са точно толкова перверзни, както и подмяната, да речем, на пола, съгласно и Истанбулската конвенция. Две страни на един и същ перверзен процес. Е, в крайна сметка, какво ще се случи според вас в близко обозримо бъдеще до една-две години, до няколко месеца? Ще влезе ли в учебниците този период и вие сигурно ще се разгневите и ще се възпротивите, ако е прекалено очернен? Той трябва да влезе в учебниците. Въпросът е как ще влезе и как ще бъде интерпретиран. Но както винаги, всеки един политически режим смята, че света почва с него и той трябва да легитимира себе си чрез отхвърляне на миналото. Големият проблем в България, за разлика от други източноевропейски държави, е, че децата на същия комунистически елит в момента се изживяват като сено от други. Това е особено политическа шизофрения, която ми да малко повече. Да, и само накрая се сетих, примерно, Методи Борисов, не знам дали знаете кой, но Методи Борисов, това е бащата на Бойко Борисов, който е бил шеф на пожарната в София и който е бил така добре живял по времето на комунизма. Той е бил там началник, така че господин Бойко Борисов, нека си спомни баща си Методи Борисов, как е живял и готов. Ами вижте, ние се още живеем върху инфраструктурата, изградена в условията на социализма. Проблемата драма е, че вече 30 години, близо, след началото на така наречените промени, за една скоба отварям за вашите зрители. Само за 25 години, между 45-та и 70-та година, беше изградена индустриалния гръбнак на България. България 70-та година финишира с АЕЦ Белене, което между другото сега ни топли и ни свети. Само за 25-30 години ние върнахме страната обратно в предмодерния период.